предаването Бизнес Старт. Продължаваме с включване на колегата Елена Кирилова, която се присъединява сега към нас, за да ни запознае с водещите новини от света на технологиите. Ели, здравей! Здравей, Роси! Да започнем с отчетът на Microsoft. Какво ни показа той? Да, тримесечната печалба и приходите на Microsoft надхвърлиха пазарните прогнози, тъй като новите функции за изкуствен интелект определено успяха да привлекат клиенти към облачната услуга Azure след край на борсовата търговия в Съединените щати. Обаче цената на акциите на Microsoft се понижи с 1%, тъй като инвеститорите определено реагираха на новината за това, че разходите за разработване на тези функции с изкуствен интелект съответно растат. Компанията прогнозира, че оперативните й разходи ще са между 15,8 и 15,9 милиарда долара през текущото 3 месече, докато през предходното сумата беше 15,4 милиарда долара. Тя също така заяви, че очаква капиталовите й разходи да нараснат съществено. Припомня, че през миналата година Microsoft сключи едно наистина много важно партньорство, това с OpenAI, и съответно внедри ChatGPT в част от основните си продукти, включително в софтуера Office и търсачката Bing, което доведе и до привличането на редица бизнес клиенти, които искат да пробват тази нова технология. Като цяло този инвеститорски интерес около изкуствен интелект доведе до цели 57% ръст на цената на акциите на Microsoft през миналата година. И видяхме едни доста добри сигнали от страна на пазара, че приема добре ходовете на компанията. Също така обаче Microsoft увеличи разходите си. Инвеститорите следят много отблизо растежа на бизнеса с облачни услуги Azure и на Office, така че да разберат дали те са в крак с огромните инвестиции, които компанията планира да вложи в центрове за данни през тази година, с идеята да доразвие този изкуствен интелект. Преминахме от говорене за изкуствен интелект към прилагане на изкуствен интелект в мащаб. Това каза главният изпълнителен директор на Microsoft Сатя Надела. По думите му, като внедрява изкуствен интелект в всяка част от своите технологии, компанията печели нови клиенти и съответно помага за даването на нови ползи и повишаване на производителността във всеки един сектор. Към момента компанията има 53 000 клиенти на Azure AI, като една трета от тях са се присъединили към услугата през последните 12 месеца, което подсказва, че наистина изкуствен интелект е причина за привличането на тези клиенти. Като цяло наблюдаваме по-големи и по-стратегически сделки с Azure, като се увеличава броят на ангажиментите за Azure на стойност над 1 милиард долара, посочват от компанията, без да разкриват по-конкретна времева рамка. В обобщение трябва да кажа, че общите приходи на Microsoft са нараснали с 18% до 62 милиарда долара през 3 месечето, което приключи в края на миналата година, докато средната прогноза беше за малко над 61 милиарда долара, т.е. компанията успя да надмине очакванията. Коригираната печалба на акция пък беше 2 долара и 93 цента и надхвърли също средната прогноза за 2 долара и 78 цента на акция. Ели, и накратко, успя ли Alphabet да впечатли инвеститорите с новите си данни? Като цяло приходите от продажби от реклама на Google се оказаха под очакванията на Wall Street и това естествено изпрати цената на акциите на компанията на червено, въпреки силния растеж пък в други сфери на бизнеса на технологичния гигант. Google отчете общи приходи от продажби в размер на 65 милиарда и 500 милиона долара през четвъртото 3 месече или с 11% повече на годишна база. Тези финансови резултати обаче останаха под очакванията на анализаторите. Все пак те трябва да отбележим, че бележат обрат спрямо година по-рано, когато Google отбеляза първия си спад на рекламните приходи от началото на пандемията. Да кажем, че Alphabet, компанията майка на Google, отчете приходи за четвъртото 3-месечие в размер на 86 милиарда и 300 милиона долара или с 13%
повече спрямо същия период на миналата година. Тези резултати отбелязаха четвъртото поредно тримесечие на ускоряващ се ръст на продажбите на компанията, така че определено беше добър сигнал към пазара. Бизнесите на Google с реклами и с облачни услуги, които знаем, че пазара следи особено внимателно след последните финансови отчети, докато компанията се опитва като цяло да преодолее факта, че много хора я възприемат като изоставаща спрямо нейните конкуренти в изкуствен интелект, докато тя се опитва да поддържа растежа на бизнеса си. Продажбите на бизнеса на Google с облачни услуги са се увеличили с 26%, до някъде възстановявайки се от разочароващото трето тримесечие, което някои инвеститори възприемаха като сигнал за слабо търсене на тези услуги с изкуствен интелект, които компанията подготвя. Приходите на подразделението са се повишили с до 9 милиарда и 200 милиона долара, обръщайки забавянето на растежа. Акциите на Alphabet, които бяха поскъпнали с около 10% от началото на годината, към края на сесията във вторник поевтиняха с повече от 5% в след пазарната търговия. А трябва да кажем, че подобно на Microsoft, компанията инвестира средства в системите с изкуствен интелект, където също се насочиха и други играчи, като Meta Platforms. Главният финансов директор на компанията каза, че изкуствен интелект допринася все повече за растежа на облачния бизнес, но не даде конкретни цифри. За финал Alphabet отчете оперативна печалба от 23 милиарда и 700 милиона долара, което е ръст от 30% на годишна база, така че имаме и добри сигнали от компанията. Много ти благодаря. Ели, нашите зрители могат да прочитат повече по темата на сайта InvestorBG. И аз благодаря, Роси.